Грях ли е наистина гордостта и има ли място тя като морално чувство? Има ли е разлика между гордост и горделивост? До какво води гордостта? Не заедно с професор Стоян Ставро и Валентин Калинов говорим за поредния смъртен грех. Приятно слушане! Момчета, изглежда, че, изглежда, че сме подготвени за поредния епизод от нашата Форма поредица. Е точно така, нашата поредица се за седемте гряха изглеждате лукаво, а може би леко подмолно, но най-основно горделиво. Mm. <сíns> <сíns> Не знам колко по-кринч мога да направя, но явно мога. Ам... Валя, искаш ли да започнем, тъй като този път не си подготвен с драматично четене, да положим все пак основата ни през, през нещо, да започнем разговора ни през някакъв пример от някакво Кажите, изкуство. темата само. А, викаш. То сега ще започнем с това. Добре, да хубаво. хубаво. Аз бързам. <сък> <сък> не, Любо, подготвен съм, но просто съм подготвен за края, не за началото, защото както се казва, добрия край оправя всичко. Нямам се, ще оцениш да, хумора да, да. В, в, в случая. Предстои ни да говорим за, според мен лично, вие не знам дали ще съгласите, най-лукавия, най-подмолния грех, благодаря, че използва точно тези думи, това е греха на гордостта, който от една страна препраща в светото писание, в традицията на християнството, към самото основание на злото в света и причината за злото да го има, примера с изгонването от рая, преди това спадането на Луцифер и така нататък. От друга страна обаче е и онзи грях, който като чили най-лесно може да те излъже, да го вземеш за добродетел, а не за грях. То е за неговата точна противоположност. Mm. В този смисъл, за разлика от похота, гнева, сребролюбието, които трудно могат да те излъжат, изглежда, че гордостта прави именно това с нас – тя преди всичко ни лъжи и ни заблуждава. Надявам се да може да поговорим за това повече. Иначе онова, с което искам да започнем и онова, което искам да поставя в началото на нашия разговор е една много така, много графично ще използвам този заемка, графично изображение на лично за мен най-въздействащата репрезентация на ам, смъртните грехове в филма на Дейвид Финчер 7. А, мисля, че вече ставаше дума за него в началото на първите ни епизоди, но сега ще насоча вниманието ви към репрезентацията на гордостта. Какво беше убийството, а, което репрезентираше гордостта? А, беше един супермодел жена, а, която убиецът беше упоил, след това беше нарязал лицето й, а, за едната й ръка беше залепил котика с барбитурати или някакви лекарства, приспивателни. За другата и ръка беше залепил телефон, беше изчислил така дозировката на опиатите, че в един момент тя да се събуди. Срещу нея беше поставил огледало, за да може тя да види лицето си, а до огледалото беше поставил, цитирам по памет, може да бъркам в детайлите, беше поставил една нейна снимка от някаква модна корица тя бива поставена пред една ужасяваща дилема. Дали да се обади на бърза помощ и да спаси живота си, оставяйки завинаги с това лице, прощавайки се с онова, което тя е била, или да посегне на живота си. И тя, и в това е именно греха, тя избра да пожертва живота си вместо да го спаси. В името на какво? В името на своя собствен образ. В името на образа на своето собствено тяло, което изглежда изключително а, изключително подходящо като метафора, като сравнение, защото тялото е най-преходното, най-ефимерното, което ние имаме. И в името на тялото тя пожертва душата си. Посякайки на нея, знаем за християнството, това е най-страшният грях. Е, мисля, не, грях, а престъпление, простъпка е, грех, простъпката на самоубийството. Така че, мисля да започнем от тук, а, защото ми се струва, че наистина именно тук гордостта се разкрива с невероятния патос, който носи, носи в себе си. А тук, кога всъщност тегдеш? Чертата, че това е конкретно греха, за който говорим. Защото ти много правилно отбелязваш, че ето тя в крайна сметка се е самоубила, което само по себе си нали, да посегнеш върху себе си. Нали, то това, е, това е деянието, което всъщност ние съдим. Нали, на база на това нещо знаем, че нали, поне в рамката на, което е на християнство. Нали, защо, защо това го придаваш в такъв случай на гордоливостта? Заради мотива. Кое е онова, което я накара да посегне към живота си? Mm -hmm. а, очевидно това беше невъзможността тя да приеме да носи живот в този вид, който убиеца ти е дал. Mm -hmm. а, а и освен това, той самия го постави, го инсценира. Нали? Спомните, че той инсценираше греховете и беше написал, че това разбира mm -hmm. се е прайта, нали? Беше написал, че това е гордостта. Mm -hmm. Ето, когато ти пожертваш най-скъпото, което имаш, отказваш се от него за да можеш да запазиш онова, което в крайна сметка е образ на тленността. Mm. Това е тялото, лицето, защото ние знаем от край време, че лицето първо ковяхва и загива. Тук, преди да влезем малко в uh, любимата част на Стоян на дефиниции, mm. uh, трябва да го направим така като рубрика. <съква> да, да, <ташка>, да, <съква> Излиза се един такъв надпис отгоре. <съква> дефиниции, да. <съква> от <птюква> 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 Тук е много странно, че аз съм много, много интуитивно несъгласен а, с, с цялата основа на това, че гордостта е нещо негативно. А, не, то ти сам го каза, не, че явно това е а, нормално, по-скоро да не го смятаме за негативно нещо, да го мислим, че е положително в това е подмолната му част, но според мен ако ние трябва да го дефинираме като негативно, по-скоро трябва да сложим някаква друга демаркационна линия, през която да кажем, че имаш видове гордост. Uh -huh. нали, защото иначе за мен е нонсенс. Ам, през гордостта за серия неща. Примерно, гордостта, че ти си част от някакво общество, а, че ти самия имаш някаква стойност и качество като нали, а, човек с воля, с някакво желание и мотивация и така нататък. Гордостта, която идва от добре свършената работа, от положени усилия и така нататък. Нали, според мен за, за тези неща е много сложно някой да излезе и да каже: нали, Небето, гордостта е винаги. Не, не може да си горд с това нещо. Трябва винаги да си смирен. Това за мен е нонсенс. Mm -hmm. а, бих казал, че ако искаме все пак да направим такова mm -hmm. разделение, трябва да може да минеме през нали, видове гордост. Uh, затова не съм съгласен с първо нещо, нещо, с което ти е че пак го сложихме в един общ кюб, а за разлика от серия от другите гърхове, май тук кюбът е доста по-ясно разделен на две части. А, аз съм съгласен, но нека Ставро да се намеси, а, мисля, че вече е време. А, добре, а, да, да, думата. Добре, а, че си ти, той няма ми да даде думата изобщо, Та, днес, не се, днеска е решила да ме цензури. А вижте, а, още ако тръгнеш да гледаш нали, най-различни... Е обяснение за гордостта, ще виж, че има положителна и негативна конотация на гордостта и та горделивост, нали, която е а, въпросната друга думичка за негативната гордост. Нали, това нещо може да се види чисто исторически в идеята. Аристотел я е смята за добродетел, изведнъж в християнството я е прави смъртен грях. Гордостта, що за... Нали, обрат, нали, такъв драматичен в тази идея и нейната история. Днес, нали, като че да кажеш, се гордееш това, че си българин, или се гордееш децата си, с детето си, с съпругата си, съпруга си и т.н. Нали, някакси е добре да се гордееш. Това е хубаво нещо. Тоест, имаш с какво да се гордееш. Чудесно. А, стига да не се гордееш някъде със себе си. Нали, тогава вече минаваме към тая линия, за която ти каза между двете конотации. А, но за мен е нали, очевидно това е динамикът на самия проблем в гордостта. А, и той е свързан, аз бих казал, пък през теорията на чувствата на Адам Смит, нали, където има определени чувства, които са изключително важни за моралните общности. Ти спомена това нещо, да не? се чувстваш част от някаква общност, колко е важно това. Там именно изграждаш ти своето достоинство и което са, когато се отрази в очите на другия става чест и така нататък. Това са много важни юридически понятия. Но всъщност той, хадам сметата, работи с а, три категории до някъде. Едното е одобрение. Когато си част от една морална общност и поступваш съобразно моралните правила, ти получаваш одобрение. Когато имаш невероятни качества, постижения и добродетели, може да получиш възхищение. И когато приемеш тази реакция на останалите членове на общността, одобрението и възхищението като нещо, което е положително за теб, ти изпитваш гордост. Така че гордостта е един от най-силните моркови, да кажа, т.е. мотивационни фактори в една морална общност. Това да си горд, че съм част от... Uh, феновете на ели кой си футболен клуб, нали? защото като всички останали са бия, къде това нали? противниците и участвам до, до смърт в бой или правя най-добрите агитки hmm. и проче. Тоест, хората се възхищават, които са част от тази група и аз се гордея с тази реакция, която презвиквам в тях. Нали? Тоест, нали? ето е ескалацията. Одобрение, възхищение, гордост. И това е тригера на моралните чувства, когато смет в някаква степен. Тоест, няма как да не. А, така, да, да не признаем тази огромна а, роля, която генерира всъщност а, движение в рамките на една морална общност. Така че гордостта до голяма степен е морално чувство, без което моралната общност не би имала или би загубила по-скоро един от основните си лостове за въздействие. Нали, се чувстваш горд, hmm. че ти си българин, че ти си. Какъвто и да е било, няк... част от някаква общност. Така че от тази гледна точка гордостта до голяма степен ти казва, че ти си изключителен. Ето къде почва християнската интерпретация. Mm -hmm. Значи ти не си изключителен. Нали? Смирението е точно обратно. Когато ти си повярваш, че си изключителен, нали? започваш да излизаш от рая. Нали, това се е случило и с паднали ангел, това се е случило и с Адам. Нали, ти си повярвал, някой ти е казал, бе, ти си изключи супер. Да, много си готвен, ти си повярвал и си ял от ябълката. Mm. Нали, смисъл, това е началото на падението. Нали? Т.е. големият възход на гордостта и падението като твоята етажна собственост. Точно така. Между другото, моята етажна собственост беше прелюдията към този разговор, така че малко съм загрял. Когато стигме... се казва възход, да. Да, етажната собственост ми се казва възход. Не знаех, че етажните собствености имат имена, но явно Твоя това е нещо. има. Yeah. Моите има, защото е възход, <laughs> а не е падение. А, но това, което ти казваше, сега ти го, ти го пренесе вече в, в, в личното пространство нали, на, на, на индивида. Не е нещо, което ти получаваш следствие на одобрение отвънка и така нататък, а ти е по какъв начин ти боравиш с него лично. Ама когато боравиш с него лично, нали, в смисъл ти ти си ева ти пича, защото хора ми казаха и така нататък, ам, ти не можеш да достигнеш до него без да има външното одобрение. Идете ми, ако вследствие в крайна сметка на твоите постижения, на неща, които са свързани в крайна сметка с твоите, своето достоинство, то не води само по себе си към гордост? Според мен не. И не, и според мен, и според мен, не... Всъщност yeah, Фактически, фактически въпросът, който ти поставя, що е малко ни отклонява от въпроса за гордостта, е въпросът за самооценката, как тя се формира. Mm -hmm. Дали се формира на базата на нещо, което сякаш ти казваш, като отношение и пропорция между постижения и претенции, нещо, което ще каже, да кажем Уилям Джеймс, или се формира нещо. А, като или през механизма на взаимното одобрение, което ще бъде една хипотеза на Чарлз Кули, например, по-скоро това, за което стоян говори. Тоест, има различни модуси да мислим този конструкт самооценка. Mm -hmm. Аз обаче, във всеки случай, също смятам, че а, горделивостта, за нея говоря в случая, а, е модус, а, в който а, човекът се разглежда а, изолирано, а, човекът се, из, се разглежда отвъд всички свои свързаности, mm -hmm. а, човекът се взема сам по себе си а, и не просто се взема в трето лице, а той самият взема сам себе си, изолирано, като мярка на всички неща. Mm -hmm. а, в този смисъл, аз а, виждам гордостта, или по-скоро горделивостта, а, като една съвкупност от три момента. От една страна, онзи момент, който се нарича високомерие. Това е състояние, и това, знаем, синоним на горделивост и на гордост, това е състояние, при което човек смята себе си за висока мяра, смята себе си за мярата сама по себе си, с която мери всички останали. А Аз са мярата, с която вие ще бъдете отмерени. От друга страна, горделивостта носи елементът не просто на отмерване и на това, че индивидът се взема за мярата, с която света трябва да бъде измерен и другите, които населява този свят, но се взема и в неговото движение на превъзходство и на превъзнасяне. Над всички тях. Защото високомерието винаги води до, в крайна сметка, и сноси в себе си имплицитно и елемент на една стара дума, която аз много харесвам превъзношение. Това е архаична дума, но смятам доста добра, която и нали, в Гугова превъзнасям се. Човек поставя себе си над всички останали. Човек обаче не поставя себе си просто над всички останали. А в този контекст, в който ние говорим в момента, човек поставя себе си или дръзва да постави себе си дори и над самия Бог, дори и над твореца, дори и над този, който е създател на всичко съществуващо. И това в крайна сметка, ни отвежда към разказа за падението на Луцифер, и в крайна сметка за падението на първите хора след това. На трето място, горделивостта носи в себе си елемент на суета. Ние сме писали, писали. Ние сме направили цял епизод за... Ние сме и го написали в сумовете си, в някакъв смисъл и с, с, с говоренето си. Ние сме направили цял епизод за Суетата, така че просто ще препратя нашите слушатели и зрители към него, но много устойчив топус в схващането и реципирането и проблематизирането на горделивостта в християнската традиция и не само, е обвързването и с Суетата с това потапяне и потъване в ефимерното и в нетрайното, което заблуждава човека и го отклонява от кого? Отклонява го от неговия създател, от върховното благо, по пътя на временните преходни, крайни блага. Да напомня дефиницията на светито малата квино за грях. Грехът е безредно желание или щение към временно, нетр... нетрайно, преходно благо което какво прави? Отклонява субекта вместо от да, да бъде насочен към твореца, го отклонява по посока на творението. И гордостта бива схващана, в този смисъл съвсем основателно, като корен. Корен, основа, на всички останали грехове. Защо? Защото... Горделивостта, обаче. Горделивостта, да, да, горделивостта. Защо? Защото, и това е една много силна екзегеза на светито Мао Квино, но тя всъщност се помести и в традицията и на Августини, и на Папа Григорий, няма значение, но защото всички останали грехове са насочени към придобиването на някакви блага. Защо се придобиват блага. Каква е интенцията на придобиване на блага? Билите плъцки, духовни и така нататък. Интенцията е собственото съвършенство. Обогатяването на Аза раздуването на егото. И ще ви прочета един, един стих от Исус Ярахов, който винаги се цитира, когато става дума за гордостта. Той е много инструктивен. В 10-та книга, 10-та 14 10 глава, 14-ти стих. Само преди това да го направиш, слагам едно че тъй като искам да се върнем по някое Съвърнем. време върху част от Окей, окей, веднага ще се върнем. Да. Начало на гордостта е, кога човек се отдалечи от Господа и кога сърцето му отстъпи от неговия творец, защото начало на греха е гордостта и който е обладан от нея, изригва гносота. Забележете няколко топуса. Начало на гордостта, отстъплението и удалечаването от Господ по посока на временното, след това начало на греха, обладаването което е много силен гъл, и накрая изригването на гносотата. Това да не се, човек експлоадира, когато сърцето му бъде а, обзето от този смъртен грях. Към какво искаше сега да се Аз продължавам да Всички имам чакаме. проблем с началото, обаче, на, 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 на целият този сетап. Искам съм сигурен, че разбирам твърдението ви. Тоест, според вас. Няма как да има гордост без да има външна оценка. Сега ще добре, да ти го малко да разширя това, което ти казах. Гордостта, нали, видяхме ескалация на това, че някой ни одобрява и се възхищава от нас. Mm -hmm. Ако не се видим в огледалото, и затова е връзката с суетата. Няма как да изпитвам гордост в космоса, докато умирам в пълна самота. В нали смисъл, какъв е смисъл? Обикновено кога нали мога да тръгна към положителната, позитивната конотация на гордостта, която аз, честно казвам, не приемам изобщо. Не смятам, че има разлика между гордост и горделивост. Uh -huh. Не правя такава разлика. Просто гордостта е добре опакованата горделивост. Uh -huh. Като тя в някаква степен е с изместен център, и затова е по-опасна като куршум, нали, който поразява. Защо е изместен център? Защото аз не се гордея със себе си и не се изпитвам гордели, се гордея от с някой друг, примерно с дъщеря си. И това някак си оправдава като че ли гордостта ми. Но аз се гордея и тук ще видиш нали, връзката с това, че някой друг го признава, защото тя се е справила по някакъв блестящ начин на някакъв изпит или на някакво изпитание. Някой е оценил, някой е ръкопляскал, някой е признал определени качества. Ето го, одобрението което води до въодушевление, след това има даже обожествяване, някой казва, страшна работа е той е Стоян Ставрове, нали смисъл, давай сега, да, страшна работа съм и почвам си вярвам страшно много, нали, и почвам да приказвам в един подкаст и някакви пълни глупости, обаче много си вярвам и представи си да, ни, да го правим това и да записваме запис, който обаче не се публикува никъде, дори в такъв случай аз ще се представям някаква аудитория все пак, за да мога да изпищам тая гордост. Иначе гордостта е абсолютно безсмислена, ако е изцяло асоциална. Даже тя не може без социална история да се роди. Нали, просто, наистина някой трябва да, да признае, че аз съм направил тази морална общност, защото аз изхождам е наистина от тази концепция, Нали, затова смятам, че тя има много голямо морално значение. Нали, гордостта е mm -hmm. морално чувство, освен да е, че е грях. Добре, от любимия ти пример, който почти винаги ти мятам в тия случаи, нали, ако Стоян Ставро е на самотен остров и няма достъп до този остров от никой друг, Стоян Ставров все още не си говори сам, съответно няма други а, личности, които са в главата му поне към момент, момента, когато в съответния остров. няма да е Стоян а, <laughs> да, той ще свърх, версията на Стоян Ставро. няма да е. Да. А, и примерно да кажем, ти отиваш и успяваш да си построиш някакъв много качествен заслон така. или да направиш нещо, което нали, е малата си трака нали, спрямо с способностите, които ти имаш, така че да мога да постигнеш това нещо. То ти позволява серия неща, но съответно ти стоиш, гледаш го и изпитваш радост. Сега ще ти кажа нещо друго. Това е нещо, което аз бих изпитвал, ако дъщеря ми примерно спра... се справи с нещо хубаво. Никога няма да кажа, че съм горд. Не списал? защо дигам топката толкова на високо? Това, това вискомери. Защо тръгвам нали, с такъв вектор нагоре? Мога да кажа, че съм радостен. Изпитвам огромно щастие. И пак, тук сме си говорили да препратим към още един епизод за разликата между щастие и радост. Изпитвам радост. И даже бих казал, изпитвам любов. но пак е социално. Това не е. Пак не бих казал, че от къщата ще изпитам любов. Родостта е по-низка топка. Но какво казва светия апостол Павел за това нещо в. Послание. Не сме си говорили отдавна. че не, да. Време. Казваме, нали, любовта не, се не превъзнася mm -hmm. и не се гордее. Значи, когато обичаш някой и, и се радваш на успехите му, не ти трябва никаква гордост. Mm -hmm. Включително и в положителна конотация. Разбираш, аз просто се радвам. Mm -hmm. И това е нещо, което ми е напълно достатъчно, без да се нали, вкарвам в някаква ненужна иерархия, която да ме прави изключителен и да ме кара да върва нагоре и да се мисля, че съм голямата работа. Значи, това не е огромно изкушение и в качеството си на баща, айде в случая това ми е оправданието, ето аз нали, съм смирен баща на невероятен гений нали, смисъл а, цялата тая работа а, всъщност е нали, ето го Нали, ето го, затова е, е толкова коварен, подмолен и всякакъв друг грях, затова е толкова опасен, защото през различни думички се опитва да избалбука нагоре и да се превърне в нещо хубаво, айде сега той е горделил, гордостта от семейството от народа, всъщност няма такова нещо, всичко е Гордост и гордост, нали. Суета е сует, нали? <laughs> То Тоест всичко останало практически, ако, ако ти го квалифицираш като положително, то трябва да е в рамката на радост, удовлетворение mm -hmm. за добре свършена работа mm -hmm. и, Защо и така ти е нататък. Хм. Не, защото първо не мисля, че а, не мисля, че е въпрос на избор, дали да е повече или не, а то е също то е и чувство, чувство. Казах ти. И да. що ме чувство, а, нали като казваме, че нали, аз няма да изпитам гордост, а ще изпитам удоволствие, това според мен е нонсенс, но, защото да да ти го, го храниш. Разбираш, като нея двете кучета има едно куче лошо, едно добро, кое го побеждава. Непрекъсно са mm -hmm. новим, че са бият в мене лошо и добро куче. Кое побеждава? което храниш? Може, но ние преди малко пък дефинирахме, че храната са другите. А в този пример няма други. И съответно ти ако си сам самичък и си го направил това нещо и не изпиташ радост, гордост, какво правим? Храната е одобрението на другите, ама аз съм той, който го еде. <съпът> Разбираш ли, той сега мога да не го изям. И това е смирението. Смирението е когато ти казва, ти си велик бе, човек, ти просто си много добър е. да кажеш, е, благодаря ти за великодушието. И нали, да си тръгнеш, Принълно, или просто дори да. да, не реагираш, или да, или да почнеш, както някои от християнските примери, нали, почулаш. да, почваш се, да почваш се държиш неадекватно, нали, <съпт> те лудите в Христа. Нали, в смисъл, идеята им е, точно това, с едно абсолютно неадекватно поведение, да избягат от всяко изкушение на гордостта. Защото те ги наричат, свеците се държат като свине, с извинение. И това е било нещо, което се е смятало за така велико поведение. Отново е свързано с... това е някаква степен на втора мета гордост. Знаеш, такова ми напомни малко това и нали паралелно мисля, че ще го оцениш. Ам... Като има примерно някаква нова... Ох, кифир. изпий този кефир, моля просто това ще е много красиво, особено на, на видео. Это как мало поговорим, уж. Um... има, има прямо да кажем някаква софтуерна програма, програмистите се направили, те се направили по най-якия начин, мисъл мамата си трака и съответно казват, нали, това работи по този начин. И съответно отива нали, някои от хората, които ще употребяват тая програма, е там или от Quality Assurance и така нататък, отива тества и се оказва, че освен, че работи по този начин, работи и по някакви други начини, които не са предвидени в начина, по който ти очакваш, че работят нещата. Обаче тя работи по този начин имам преди. Ето, в случай в който ти очакваш, че нали, то не може да работи по този начин, то не може да изпитваш гордост вследствие на това нещо, че а, ти просто стоиш и си направил това нещо, а изпитваш удоволствие. Ма хубаво бе, не, ама, ще, да ама ще го изпиташ в крайна сметка тази гордост, без да има човек, който да го подхранва това нещо. Ти ще си там сам и ще изпитваш гордост, ще си такъв, бе, що се случва. Аз също не мога да се съглася с тебе, Любо, защото Гордостта е понятие, което по парадоксален начин ни поставя във връзка с другите, едновременно с това изключвайки ни от всякаква връзка, превръщайки ни в изключителни, mm -hmm. в изключени от всякаква общност, но от друга страна иманентно свързани с някаква общност именно в качеството си на изключение от тази mm -hmm. общност именно до толкова, доколкото аз съм изключителен, аз съм мярата, с която вие трябва да бъдете мерени доколкото вие сте тези, които сте мерени чрез мярата, която съм аз, това означава, че е на лице между нас някаква взаимовръзка. Нали? Така. От друга страна, обаче, аз съм всяко изключение от тази взаимовръзка. Аз съм принципът, който дефинира тази взаимовръзка. Това е онова, което гордостта носи в себе си. Невъзможно е, според мен, също така да се изпита гордост в ситуация, в която ти си пред една чиста дъска или ти самият си чиста дъска. Защото Всяко поставяне в термините на гордост на дадено човешко поведение, на дадено човешко, човешко произведение и така нататък, винаги се дефинира като нещо, което изключва всички останали и се налага като принцип за отмерването и преценяването на всички останали. То се налага, то се поставя от само себе си като такъв принцип. То се самообявява, самооблащава, бих казал, за критерии, който ще има универсална валидност. Това е горделивецът, това е горделивият човек, това е горделивият ум, това е горделивият дух. Той едновременно изключва връзките си с всички останали и въпреки това именно живее и стои възоснова на тези връзки. А, той се подхранва от тези връзки. А, и тук една мисъл, която е а, също особено диалектическа, ключът изглежда е в признаването. В това, че ние не можем да съществуваме без да бъдем признати. Включително и у нези, които имат сила безмерна, включително и онези, които имат богатство, което е безмерно, те забравят че те имат тази сила и това богатство по абсолютно стечение на обстоятелствата. Защо? Защото ние не дължим на себе си двете най-важни неща, които имаме. Нито нашата плът и нашите гени, нито нашия език. И двете сме ги заели от някой друг. Забравяйки този заем, който ни е даден, забравяйки този дълг, в който ние сме поставени, ние сме склонни да си мислим, че Съществува нещо като self-made man, че съществува нещо като богатство, което аз съм натрупал със си голи ръце. Да, аз съм натрупал това богатство, вероятно със си голи ръце, но това е станало само и единствено постечение на обстоятелствата. Това не е станало по никаква вътрешна необходимост, така, щото самият аз не съм вътрешна необходимост. Самият аз съм придаден винаги към някой друг. И от тук тръгва и злия демон на гордостта, който казва, не, не, ти не си придаден към някой друг. Ти си придаден само и единствено към самия себе си. Ти можеш да бъдеш господар на самия себе си. Ти можеш да бъдеш self-made. Ти можеш да бъдеш автономен и самодостатъчен. Нямаш нужда от никой друг. Е, в скоби се казва, да, да, имаш нужда от някой, когато да смяташ за по-ниш от теб и някой, от когото да изискваш признание. Защото в крайна сметка какво е един владетел без поданици, които да го признават за владетел и които да признават неговата легитимност. Ако в един момент народа, ако в един момент каже и по-голям специалист в този случай, чакай малко, каква е твоята легитимност? Цар е Каква е твоята легитимност да го господаруваш над нас? Къде е твоята легитимност? Откъде идва тя? Тогава знаем какво се случва. Но според мен тук имате относително лесната задача да кажете, че ето в момента, в който човек е себе вглъбен и той се има за цари господари, съответно този, който знае най-добре, той е вискомерен, той е там хюбрис, мамата се страка, той е най-кофти пича на, Хубериса на света. Е... Нещо по-различно, но свързано с това, и за него ще поговорим, аз след малко ще кажа няколко думи. Да. Ми, в момента в който ти оприличиш практически той човек да е нали, най-егоцентричният човек на света, който неговата мотивация изцяло е свързана с това нещо, той да е над другите, нали, то, да, то тогава е супер лесно да опишеш всяка една от тия неща, но ние живеем в доста по-цветен свят, в който всеки под една или друга форма има необходимост от някаква валидация от другите и то mm. не е задължително като лошо нещо. В смисъл, защото главно ние сме социални животни а, и сме животни. Това безспорно, това безспорно е така. Аз от тама признанието тази... е ключа към интерсубективните отношения. Идеята ми е, че а, смисъл, не мисля, че казваме нещо лошо, когато а, нали има валидация отвънка, не мисля, че повечето хора, които изпитват гордост... Вследствие от валидация отвънка, дори да не минаваме в този крайен пример, който дадох нали, преди това, а, нали, те, те съответно правят нещо, което е греховно дори по тази дефиниция. В смисъл, ако те са хора, които имат амбиция, които са дейни, те могат да се стремят да са self-made. Аз съм съгласен, че self-made по а, нали, сфера във вакуум, нали, тип а, схема не съществува. Е, това е със сигурност така, защото има много обстоятелства, които влияят в крайна сметка върху успеха на един човек, но в никакъв случай не мога да кажа, че амбицията не е огромна част от това нещо. В смисъл, mm -hmm. волята, деятелността, активността, нали, това ти да правиш саможертви и прочее, имат много пряка корелация към успеваемостта и върху а, нали, колко в крайна сметка качество на част от обществото си. Тези неща наистина те дефинират. И да, те минават през валидация нали, от а, другите, защото в много случаи, то иначе няма смисъл наистина. Но това не мисля, че е лошо. И затова, тук ме е интересно, Стоян, как ги, как ги събираш тия две неща? Как, как според тебе тези неща работят заедно, ако кажем, че по дефолт това не е нещо, което трябва да изпитваме? Смисъл, а, не съм сигурен как... Сега, аз съм казал, че го не трябва да изпитваме. В смисъл, търкът, като почнеш така да вкараш някакви думички, не съм казал, че трябва да не изпитваме такова нещо. Не трябва да го храним. Това го казах. Тоест, плюс това, това, което ти каза, беше една от стъпките към гордостта. Одобрение, морално, възхищение, приемане на това, одобрение, одобрението, окей, проблема идва много, добре, много сериозно, когато има възхищение от тебе. Тогава идва проблема с гордостта. Но това са стъпки. т.е. одобрението е съвсем в моралната общност и е част от моралната динамика в една група. Hmm. И няма никакъв проблем с него. Това, не е... това да се радвам, че някой ме одобрил и това да валидира моята стойност, моето място в тази общност, аз съм се на мястото, че хората ме уважават, те ме зачитат. Нали? Това не... изобщо не е нужно да, да влезе вътре тая домичка гордо в тази думичка гордост за цялата игра. Гордостта идва, когато аз се отлича с някакъв факт, нали? с някаква невероятна добродетел и някой се възхищава от мен. Нали, обикновенно това е... е така, кака, може да препознаем лицето на дявола. Ако някой се възхити от мене, това е протегната ръка да влезем заедно в ада, да речем. Mm -hmm. нали, това е момента, в който аз трябва да се замисля. Сега, това одобрение ли ако някой ма гледа с затвора на оста, нали не може да затвори очите, от невероятното възхищение от нещата, които говоря. А нали. И, или нещо друго. Какво е това? Трябва ли ми? Докъде ще ме заведе нали, този път, който се отваря пред мене? Че ще изпитвам директно гордост. най-вероятно. Нали, Най нали смешка, е, гледай, работи става. Невероятно. Нали, да... никой не може Супер. да ми каже, не трябва да изпитваш подобно нещо. Въпросът е, докъде ще ме заведе това? Когато се гордее от народа си, от неговата история, невероятна и така нататък, докъде ще ме доведе това? Хм. Къде ще обявим война на. Тук братята деца всъщност не разбрали, че са българи. Какво ще направим? Какво ще стане, като аз приема нали, тази протегната ръка, Ела с мене по пътя на гордостта? Защото ти си велик. Нали, това е големия въпрос. И християнството е то е път, нали, с много добри намерения, нали, със сигурност, да докажем превъзходството на нашата морална общност, води към ада. И нали? По целия път, всяка крачка ти имаш морално оправдание. И затова ти казах, и тук си напълно прав, че гордостта е може би най-сериозният мотиватор в mm -hmm. а, морала. Не, да се чувстваш горд. И затова той е бил част от добродетелите. Ти ако не си горд със себе си, значи не си добродетелен. И това нещо, между другото, е прескочило през цялата нали, християнска цивилизация и е влязало в нашия любим капитализъм. Нали в смисъл, направи така, че да се гордея с теб. Нали, било то баща го казва на детето си, или пък работодателя на, нали, в едни много по-различни вече социални, социал-демократични и прочие нали, отношения, които искам, а, с което искам да ти кажа, че трябва да се гордееш, когато постигнеш упрени неща. Аз искам да те мотивирам по някакъв начин. Mm. Така че гордостта е инструмент на нашия свят. То, Това християнство не го обича. Защото ако искаш да живееш тук и да оставиш душата си, да се казва, в този свят, Гордостта няма да има никакъв проблем да, да я възпитаваш, да я развиваш mm -hmm. и проче. Ако искаш обаче да отидеш в другия свят, там тя не ти трябва. Защото другия свят е устроен по такъв начин, че няма нужда и няма и място от гордост. Той е свят в който любовта е победила. И затова ти казвам, че ако ти искаш да обичаш хората, няма място в твоя живот за гордост. Или поне трябва да внимаваш, трябва да си на някаква диета. Mm -hmm. Трябва да внимаваш, а не, не Нещо друго. Не не, трябва да изпитваш гордост. Трябва да внимаваш mm. гордостта. Ако не искаш, тя да се превърне в агресия, в един момент да изчезне нали, връзката с реалността. Но аз съм напълно а, убеден, че всъщност ти трябва някой, който да унижиш. Защото аз още едно думичка мога да вкарам при гордостта. Има едно, едно елемент за маскиран, имплицитен на унижение. Mm. Това е поставянето вискомерие, нискомерие. Трябва да, да го упражнят вас прямо някой. Не мога иначе. Не е, не ли точно това границата? А... Не е ли това е смисъл? Възможно. В такъв случай, нали, тъй, тъй като се отказа от разделението на гордост да. и горделивост, не е ли момента на горделивостта, ако възприемем, нали, че това е някакво разделение, което едното нали, е нали, по-негативно от другото, не е ли това момента, в който вече става патологично? Нали? тази гордост води до... Нали, това е, първо е нещо, което ти сам подклаждаш в себе си, второ изисква нали, някакво унижение у останалите, ти се поставяш над тях в главата си или съответно го декорираш към тях. Нали. не е ли това, тази граница, след която е проблем? Да, очевидно, то както повечето силни ефекти, нали, те могат да са и ужасни, но е ли е нещо в такъв случай, от което трябва да се опитаме да бягаме? Не е ли нещо, което трябва да опитаме да навигираме, така че да го използваме за неговата продуктивна сила? Аз, а... Да не говоря много, ще се възгорде. Аз, а... Аз ще върна <рък> нещата. Е този, ще е. върна нещата, на да кажа нещо и за пристиянството, но сякаш. Да върнем нещата малко към античността и към Аристотел. <рък> Стоян го спомена. Аристотел м, има два пасажа, които са много инструктивни за отношението му към гордостта, което е доста, доста противоречиво. От една страна, в Никомахова етика става дума за нещо, което според Аристотел е едно качество на душата, е една добродетел, която увенчава всички останали добродетели, но той не я нарича гордост, а я нарича мегалопсихия, което буквално на български превеждаме като великодушие. Аристотел казва. Uh, Мегавопсихоз или великодушен е онзи, който счита себе си за достоен велики, за велики дела, и наистина е достоен. А онзи, който uh, счита себе си за извършител на велики дела, но не е такъв, е празен, такава е думата, която е употребен. На български е употребен, високомерен, но мисля, че това е малко засилен, mm. малко за силен превод да е тук. Uh, Аристотел действително смята, че uh, великодушието. Тоест, ясното, ясната саморефлексия за, за Твоята ценност в морално отношение, а, като морален агент, е онова, което е движеща сила на човешкото поведение. И той, в този смисъл, го разглежда действително като а, качество, което увенчава а, душата на добродетелния агент. От друга страна, в риторика, където има един каталог на човешките емоции, много известен. Аристотел а, говори за така нареченото незачитане. А, олигория, мисля, че е на старогръцки, на български е незачитане, преведено. И сега ще ви прочита един малко по-дълъг пасаж, но той е доста инструктивен. А, Аристотел казва така. Незачитането е израз на мнение за нещо, което изглежда, че не струва нищо. Защото и доброто, и злото, и всичко свързано с тях, ние оценяваме като заслужаващо внимание. А смятаме за неструващо всичко, което е нищожно или незначително. Тоест, незачитането ни кара да пренебрегваме, да отрязваме, да обесценяваме и да унижаваме неща, които иначе. Останалите намират за важни. Това е някаква протоформа на цинизъм, бихме могли да кажем, в съвременния смисъл на думата. И сега, незачитането има три вида. Презрение, грубиянство и насилие. Като под насилие, Аристотел има предвид, Хюбрис. Презиращият показва незачитане ние презираме това, което смятаме за неструващо нищо, а показваме незачитане към неструващото нищо. И грубиянинът изглежда презира, защото грубиянството е противено срещу желанията на друг, не с оглед нещо да бъде полезно за, не, не, не с оглед нещо да бъде полезно за грубиянина, а за да не бъде полезно за другия, т.е. някакво пречене. И тъй, понеже грубиянинът не дири своя изгода, той показва незачитане, тъй като явно смята, че другият нито ще му навреди, в такъв случай би се боял от него, а не би го не зачитал, нито ще му бъде полезен в нещо важно. В такъв случай би се мъчил да му стане приятел. И сега, насилникът. Също показва незачитане, защото насилието означава да вършиш и говориш неща, които предизвикват срам у жертвата ти или налагат срам, карат я тя да изпитва срам. Това, което Ставро каза, подчертавайки момента на унижението. И то не с цел да причиниш нещо друго, извън това, което му е причинено, а просто... За да изпиташ удоволствие. Защото отплащащите, отплащащите мяра за мяра не вършат насилие, т.е. Хюбрис, а отмъщават. Причината за удоволствието на насилниците е в представата, че като, насил, като насилничат на другите, се извишават над тях. Затова младите и богатите са насилници. Те смятат, че като вършат насилие, израстват. Няма <сълът> да правя примера с прокурорския син, макар че тук още го направих, но мисля, че това е показателно за такъв тип социално безчинство, на което ние всъщност сме свидетели почти ежедневно. <сълът> това е онова, което гърците наричат Хюбрис. безчинство в смисъл на незачитане на всякакви граници незачитане, което само по себе си продуцира удоволствие абсолютно самоцелно у онзи, който го извършва. За древните гърци хюбрисът, това свръх непомерно излизане извън мярата, която ти е отредена, е нещо, което заслужава най-страшното наказание от боговете. Само ще дам примерите, които са добре известни, но ще ги припомня. Аз съм едно уточнение искам да кар... направя върху това изнеме. Да? Тъй като а, не, не мога да хвана само това, което казваш тук, Включва ли се в такъв случай прехвърляне на способността, обективната способност на човека? Или говорим само за някаква рамка, която е поставена принципно върху човек. Тоест, ако ти не си способен да извършиш нещо, обаче, Хюбрис, ага. извършваш го. Говорим, ти няма как да не си способен да го извършиш. Говорим за незачитане на онзи чин твой, на онова място в мирозданието, което ти е зададено изначално. Ага. Пример. Иксион, който решил да насили Хера и се опитал да се съвкупи с нея. Бил наказан, като бил прикован на горящо колело. На всичкото отгоре бил пил преди това амбрози и станал безсмъртен и поради тая причина до века ще се върти на това горящо колело. Тантал, който сварил сина си Пелопс и нахранил боговете с него, за да ги изпита дали ще познаят какво ядат. Те, разбира се, познали какво ядат, с изключение на Деметра, която била много тъжна заради загубата на Персефона и си взела една кълка а, от а, сварения Пелоп. След това Зевс наредил Хефес да го събере отново бил събран, на реброто му, на ключицата му, извинявайте, на реброто, на ключицата на рамото било сложено едно друго рамо от слонова коса, нещо такова, и оттам пелопидите, рода на пелопидите, има тук един бял белег, митолог, Митологията как ги схваща. Сизив. Смятна за най-мъдрия, най-хитрия измежду смъртните, който се опитал да излъже не кой да е, а самия Танатос. Смъртта. Чакам Прометей. Икар. Да Икар, който решил да стигне слънцето с крилата на баща си. Бил наказан. Белерофонт, който решил с коня си да се изкачи до Олимп, най-високото място на света и съответно боговете му пратили една оса, която ожилила коня. Коня го метна, той паднал и се прибил. А, Прометей, който също решил да излъже, макар че при Прометей малко по-различно, защото той има по-различен происход от тези, да. но същото, решил да пристъпи да трансгресира, да не зачете онази мяра, която изначално му е дадена. И това гърците възприемат действително тази безмерна гордост, това надвишаване, свръх излизане от самия себе си, го възприемат като най-страшно наказание. А като най-страшно го възприемаме като прогрес. Ние го възприемаме като прогрес. И то, кога започва това нещо, М -м. пико Дела Мирандола, 15 век. Реч за достоинството на човека. Цитирам по памет. Човекът е най-божественото нещо в света. Защо? Защото за разлика от всички останали твари в света, на които Бог е казал какви ще бъдат, човекът е единствената твар, на която Бог е казал ще бъдеш какъвто искаш да бъдеш. Ще се поставиш там, където искаш да се поставиш. Можеш да се поставиш долу при скотовете, да деградираш, да упаднеш. Можеш да се поставиш горе. При ангелите, ако използваш ума си, душата си, четеш, пишеш на латински, на гръцки, нали, молиш се, рисуваш и така нататък и така нататък. А оттам се появява тази идея. Глагола Трансоманаре пристъпвам, отивам отвъд човешкото е глагол, който го има още у Данте, в рай се среща. Оттам се появява тази идея, която Стоян много добре описа, като прогрес. Всъщност идеята за това, че човекът може. И това е много ренесансова, истински ренесансова идея. Човек може да се постави там, където иска. Това е началото на трансхуманизма. Нали? Това е началото изобщо на проектите за възможностите човек, за възможния човек от тук насетне. А, ти можеш да се поставиш там, където, там, където желаеш. Каква е уловката? Трябва да помниш кой ти е дал тази възможност. Трябва да помниш, че тази възможност ти е дадена като дар. Така както животът ти е даден като дар в ръцете. И ти е оставена на теб да се грижиш за нея, така както светът ти е даден като дар и ти е оставен да се грижиш за него като един добър градинар. Това е смирението. И това е смирението. Това помнене е смирението. Хумилта на италиански, хумилис на латински, свързано е с хомо, хумо, сломо на италиански. Връщането до земята. Тоест връщането до корена до началото, там откъдето си тръгнал. И веднага можем да вкараме новата книга на Латур преведена, където говори за заземяване. Ето го това заземяване, да се вкопчим в земята, нали? да се върнем, защото нашия прогрес наистина страда от именно това, а, тази своя извънземност, бих казал. Е, Тя е няма... наложена, тази фикция Разбира за това, се... че човекът е извънземен. Да. Ние може да живеем и на Марс, и насякъде само технологиите да се вземем. Нали? Една флашка не трябва, и насякъде можем да отидем. А не, всъщност живеем в километра. Кажи го да, ясно. Не няколко можем. километра критична зона, нали? която няма как да излезем. Нали? И ако излезем, ще се чувстваме точно как много по-зле от това как се чувствахме по mm. време на COVID. Нали? Не на място, затворени. Ние сме затворени в критичната зона, точно както бяхме затворени при една а, изолация, нали? предвид а, COVID и пандемични мерки. Но това, което исках да кажа всъщност, че а, нашия прогрес и затова той създава много големи проблеми, липсва именно това заземяване, през смирението. И основният фактор, който основното гориво на този процес е гордостта. Гориво, което а, замърсява, бих казал прогреса ни с едно високомерие. Като дори великодушието, което Аристотел, както видяхме, разграничава от високомерието. За мен е форма на високомерие. Дори е великодушие. Аз бих казал, че по-точно дума е широко Защото тя е по хоризонтала. Нали? Тя създава някакъв хоризонт между нас. Или пред нас. Заедно. На латински е magnanimitas, което идва от magnus голям, но... Голяма душа. Да. Голяма душа. Това е да. по добрия вариант, бих казал, нали? като думичка. Но великодушие, това е малко като патернализма да го представиш като грижа. Само, че все повече хора се усещат, че грижата има една такава скрита агресия. Това насилие, това не е зачитане, което mm. се усеща зад грижата, и все повече хора говорят за други форми на помощ или на подкрепа бих казал. Търсят се други думички, защото в великодушието, нали, дори когато това е нещо като разликата между гордост и горделивост, отново се опитваме да направим една крачка в страни, за да можем да се ребрандираме. Mm. Няма да стане така. Нали, крачката трябва да е назад, не в страни. И тук аз бих казал, че регреса е някаква форма на и то пробиотична на, на залагане на земното в един прогрес, който може, храняйки се от гордостта, да забрави наистина кога да се заземи. Ние нямаме котва. Ние ще заземем цялата вселена. Ма чакай сега, откъде тръгнахме? Има... Колко километра жи... има живот? Ни ако загубим този живот, какво ще правим? Как ще се случат тези неща? Търп, помни! Както се, пом... Пом... както се пише. Помни! Откъде си тръгнал? Не, не, случайно ни от най-големите имена в науката казва, че са стъпили на раменете на други. Ама те пък са стъпили на други. Тай да видим колко надолу хора има и ако някой вземе, че почне да се клати малко по-силно, дали няма паднем всички. Тоест, нали, трябва да мислим за това нещо. И това е проблема на, регресия, на прогреса. И регресия си има проблеми много сериозни. Но прогреса, нали, сключил нали, такъв пакт с гордостта, която да го храни, защото е като локомотив гордостта при прогрес, го превръща в. Не просто а в злокачествено туморен нали, смисъл прогрес. И това е проблема, но иначе прогрес е нещо чудесно. И наистина има смисъл. А, да аз да. провокирам това, което стоян каза, много ми хареса. Бих поспекулирал малко и бих казал така. Очевидно, че сме в проблематиката на това къде да локализираме другия. А, в едно прогресивско говорене, другият е винаги локализиран пред нас а, като цел или по-скоро като мишена, през която ние трябва да преминем. Типичен пример за това е окултуряването, но всъщност обезприродяването hmm. на природата, ограбването на природата. Големия друг, първия голям друг, природата в антропологическия смисъл на думата. Нали? А, природата, през която ние трябва да преминем. Типичен пример за това е, да кажем, строителството на железници. Нали? Имате планина, ще я зривим, бе, как няма да я зривим? Е, тук сега ще напълним с динамича, прокопаем тунели и минаваме. Имате море и ще го пресушим тук. Аралско море, нали, знаете, вече изчезва, няма го вече никакво от това, защото после за напояване така ще минем през морето. Нали, това е и такова инвертиране на Моисеевия жест, който разделя, mm -hmm. разделя червено море. А, това е прогресистското говорене. А, съвсем обратно е този тип регресистско говорене, а, което локализира другият винаги зад нас. И за това на мен ми хареса говоренето и речника на подкрепата и на това да знаем, че ние сме тръгнали от някого, ние водим историята си от някого, този някой е зад нас и ние във всеки един момент сме в отношение на този, който е зад нас. Той буквално mm -hmm. ни диша във врата. Когато земята ни диша във врата, когато природата ни диша във врата, когато ние знаем, че онзи, който държи ръката ни, а, за да извършим този жест на разделянето на червено е някой друг, тогава uh, ние имаме шанс. За истински, за истински напредък и за по-скоро истинско осъществяване на това, което ние сме хора, човеци. Аз не съм само на секунда. Аз не съм за. Тук, това регресистско говорене не е говорене контра себеосъществяването на човека. То не е говорене контра новите технологии. Напротив, то е говорене за себеосъществяването на човека. Защото, както показва дългата история, стабил. Защото е стабилно. Дъл... Е както показва дълга, история от Ренесанса до, до 20 века и да няма, защото след това нещата се обръщат, но от Ренесанса до 20 века, човека постепенно минава през различни конфликти на това как да дефинира самия себе си, в отношението си към природата и в отношението си към другите хора? И именно в тези конфликти се пораждат и онова, което ние имаме като наследство, и онова, което ние наричаме западна, световна, европейска или каквато и да е друга цивилизация. Знам, че има разлики между тези понятия, няма да влизаме в деколониалистски или постколониални дискурси, но все пак искам да кажа: искам да кажа, че това, това е важно. Къде локализираме другия? Дали зад нас, като подкрепа, като основа, като стабилна основа, ще изпълня понятие на психология детето, което майката търси, майката като стабилна основа hmm. или като една скала, която ние трябва да взривим и да направим мост. Що? Еми, защото искаме щото тук можем. да имаме защото що можем, защото искаме тонела да минава от тук. Да. И всъщност аз даже при такава локализация бих използвал наистина речника на Латур, който говори за взаимозависимост. Мисля, това е много ключова дума. И ние сме взаимозависими не само като човешки yeah. същества, т.е. помежду си, но и от много други живи и неживи компоненти на тази критична зона, нали, пространство, в което живеем. Реално това е нещото, което прогресът не иска да признае. Нашата взаимозависимост. Нали, човека е венец на творението, ама този венец е проходил и се е превърнал в Франкенштайн. В смисъл, а, ние зависим от страшно много неща. И ние трябва да направим една инвентаризация на тези неща и да разберем, че всъщност в някаква степен даже няма граница между нас и тези неща, от които зависим. Тоест, нашата взаимна зависимост е толкова силна, че ние не сме индивидуални форми на живот. Ние това го правим фиктивно за опрени цели, включително за правни цели, защото иначе правото не би могло да живее в една холобиотична система. Нали? Но всъщност трябва да знаем и да помним, пак се връщам това, помни, Нали? Трябва да помним, че това е инструментално направено за постигането на опрени локални специфични задачи. А когато мислим по-глобално, когато трябва да спасим, така да се каже, положението и света, в който живеем, ние трябва да се върнем към тези форми на, на радикална взаимозависимост, то ги нарича даже критична близост. Толкова сме близо едни до други. Нали? Говоря не просто на човешки същества, говоря за всякакви агенти, включително и неживи неща, толкова сме критично близи, близко помежду, заедно, че всъщност нашия живот е неотделим. Няма такова нещо като живота на Стоян Ставро. Те ви ти, Стоян Ставро живее на един остров. Дори тогава аз съм и острова. Mm -hmm. нали? И тогава съм с нещо. Нали? Тоест, докато науката ни, която нали, е фаворизирана от същия този прогрес, който върви да кара ка, фанати, нали, като влюбени двойки с, с гордостта, нали, като влюбена двойка, какво казва науката? Всичко мога да се изолира и да го, абстрактно да го да го. Не, не, не всяка наука, но повечето от нали, това анализа, където виждаш анализ нали, нали, да го разделя и да кажа, и сега това да нещо се искам да, го, да. да И го гледам от една позиция, която е от божествената позиция. Не, Трета точка. това по-скоро е ефект, даже не конкретно на науката, на начина по който ние анализираме естествения свят. Защото ние трябва да си и, го сложим в кутийки, а, за да го разбираме. Това го е прави, просто. Да. И, и, и то от, и то не от, от лунието, не от земята, от една гледна точка, която не съществува, разбираш ли? За нещо, което никой не е съществувал само. Това е, бих казал, гордостта и в самата наука. Защото тя се опитва да анализира. Не, не тук съм напълно съгласен. Еми, хубаво. Ту, тук по-скоро говорим за начин, по който хората на цяло а, мислиме. Ние разделяме неща в кутийки. И, и, след това се е появи... не, много не... по-късно се е появила науката. В смисъл, ние да разделяме тук има червени не, неща, тук има не, сини неща. Да, и много неща. <ръх> <ръх> нали, Въпросът спо... е, кое е способността да може метод. да боравиме с спектри на неща. А, това е нещо, което ние не можем. Мисля, освен спектр... посредством. Синтези. Да. Само искам да се върнем към нещо много, много бързо. на много неща. Ами ще Добаво, да го. Само адресираме... да ти кажа, не мога, не мога да не те. Не мога тук да не ти нанеса един удар uh, слънчевия <laughs> сплит. Не мога. Uh, Най-ранните форми на човешко изражение, uh, пещерните рисунки, не показват отделяне, а напротив, показват наративи, сцени, взаимодействия между хора и животни. Заедно, прибиваващи. Заедно. Не. Тук и тук. Няма а единен Един поток, на един наратив. Край. Това да. искам да ти кажа, защото ти каза, много преди науката ние разделяме така, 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 да. така. Аз съм склонен да съглася с това нещо, защото mm -hmm. мисля, че твоите аргументи са част, те могат да бъдат обосновани чисто езиково, че езика така, някои езици, айде, индоевропейски, някои езици така действа, други езици не действат така. Но ако се върнем към реалните, емпирични форми, първозданни mm -hmm. форми на, човешки, на човешка изразност, Пещерните рисунки, в тях ще видим осмисле ясно репрезентации и така нататък. Те, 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 са, те са ясни, но в тях ще видим разгърнатия наратив на съществуването. Срещите с другото, срещите с животните, срещите с нещата, с, с, с нещата от света uh -huh. и с вплитането на човека в нещата. Вплитането на човека в света. Това, което Мерло Понтиша нарече «плата». Mm -hmm. на света. Аз не мисля, че това нещо има по някакъв начин контриране на темата за дискретизация на света, защото ти отново трябва да кажеш, ето сега в момента тук има една газела, има двама нали, бастуна, които стоят и си говорят mm -hmm. нали, за... Трима сме. Трима, или, се. нали, за, за, серия, за, серия теми. Извинявайте, ти, способ... ти си газелата. Ти си газелата, нали? Аз исках да съм газел. Е, го а, и ми, че нали, Но, отива ти, бе. този, този, <същи> инструмент нали, ние да можем в крайна сметка да броим неща и прочее. Просто е нещо, което очевидно, Това е очевидно е се е случило. Идеята ми е, че той е много преди науката. Науката просто го използва, защото е ефективно. Само искам да се върна на едно нещо, защото минаха 20 минути. Да. А мисля, че е важно. Защото... Време е да се върнем. Да, защото това, което Вие казвате, между другото ми е много трудно да, да, да кажа нещо, което ми е проблемно в, в този тип на говорене. В смисъл, ние естествено, че сме взаимосвързани с биосферата, с която се взаимодействаме, един с друг и така нататък. Очевидно, ние имаме такива взаимовръзки. Където, примерно, а, свободния пазар е нещо, което е взаимосвързано, както знаем, че отделните пазари, които не нали са регулирани от държавите, са ужаса. Очевидно, отиваме в тази посока последните години и половина. Малка странична набележка. Но това, което. А, според мен не следва е това, което казахте, от това, което ти започна, Валя. Защото ти започна с едно ограничение, а, което е не на база на да знаеш кой е за теб, нали? не е та изграждаща пирамида на взаимосвръзки, нали? някаква стабилност и прочие, ти да mm -hmm. знаеш, че си част от общество mm -hmm. или каквото и да е, а ти започна от ограничение, което е доста а, случайно. В смисъл, ограничение тип а, еми, не може да палиш там мога, не мога, не мога да го направиш това нещо, не, да, не, не може да се направи конкретно това нещо. Аз там, богът Хикс, uh -huh. е казал, че това няма това да е, се случи и съответно ти като го престъпиш, пич ти го престъпи, съответно това не е окей. В смисъл, това според мен е качествено различно от това, което говорим в момента. Единият тип ограничения според мен е Наложително да бъде престъпен. В смисъл, това е по-скоро е задължително да uh -huh. може да бъде престъпено, uh -huh. защото, в крайна сметка, то, това престъпване обославя твоето достоинство като uh -huh. човек uh -huh. Uh -huh. И, и съответно създава а, нали. Тебе те дефинира вече като, mm. като, като дали ще е герой или както искаш да го а, наречеш. Ти си този вече човек следствие на престъпването. И той е желаното нещо, което искаме. Докато другото престъпване е ти да се откажеш не от някаква рандъм заповед на Бай Господ, с който е дошъл и казвал mm -hmm. няма тия четири mm -hmm. неща, а ти престъпваш а, самото място, в което ти си интегриран. Нали? Ти, ти нарушаваш. Достоинството на останалите по някакъв начин, нали, ти не спазваш а, нали, точно ти хубаво дефинира в началото нали, ти не оценяваш това, което ти е дадено временно нали, за използване. Uh -huh. Ти просто казваш нали, не бе, аз съм си, аз съм си аз. Според мен това са качествено а, различни аз, неща. Аз, аз съм съгласен с теб. И в този смисъл хубаво, че го постави, за да го. Аз сега ще кажа нещо и ти ще ми върнеш а, така да го направим, за да видим дали, дали ще намерим разбирателство. Когато аз казах престъпване, а, не случайно използвах а, думата мяра, т.е. пристъпване на един отреден статус в мирозданието. Де, има хора, има герои, има богове. А, Престъпването, за което аз говоря, е престъпване, което метаморфозира и разрушава онази форма, в която ти изначално си въведен по установения порядък на космоса. Това гърците наричат хубрис. Hmm. За това и то се наказва толкова, толкова строго. А, ето, аз не случайно исках да дам точно тези примери, защото те са много крещящи примери. Нали? Той сварил сина си и го дал на боговете, за да ги изпита дали ще се усетят аджаба, какво ядат. Е Оня другия искал да се качил се на коня си и си въобразил, че може с коня да полети до Олим, което е най-високата точка на света. Тоест, виждаш, че тук става дума за желание да се надскочи на онова място в битието, което ти е дадено. Не става дума просто да пресечеш някаква заповед, не прави това, защото в, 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 в този случай на Гърция не говорим за това. Говорим за трансгресиране на самия битиен чин. Затова и тази гордост се нарича непомерна гордост. Това означава гордост, която не може да бъде Побрана в човека. Гордост, която кара човешкото да експлоадира. Иксион, нали? който се опитал забежите, да насили некой да насили. Е, Не коя да е богиня, mm -hmm. а хера. Нали? Тук насилието е подчертано. А, сега прави ли смисъл това, което коригирах така? Защото мисля, че ти го схващаш, схващаш по-скоро като престъпване на... А, и не случайно ти даде пример по-скоро монотеистичен с, християнските, нали, с християнската идея. Но конкретно този пример, където е с коня, нали, не е ли по-скоро в тази посока? Смисъл. Ти имаш нещо, което няма причина да, да, да не го пристъпиш при е положение, че е нещо, което ти може да изпълниш. То е по същия начин, както нали, братята Райт са отишли и казали, сега не можем а с дрон. Сега, ами... сега ще летим и съответно, ма как ще летиш? Някой друг летял ли Не е? Не, летял, летялаша ле ти? Що да не летя, бе? Защото това означава, защото а, това, е това Защото това означава. Защото това означава. Не сетих се за нали, любопитството, което убива котката, но всъщност, да. защото това означава да се погубиш в крайността, да излезеш от самия себе си, да загубиш мярата, която те дефинира. Типичен пример е невероятният случай с батискафа, той не е всъщност батискафа, подводница или как там се наричаше, и да. безумието да се спуснеш. До Титаник. Нали, това е какво беше казал? Това е най-единят случай, в който трима милиардери бяха убити едновременно в световната история, или то ще влезе в Гинес или нещо такова. Ето това е впускане в дълбините, в крайността, излизане от мярата, която те прави човек, от а, мярата а, и реда, а, която ти слага е, граници. А, излизане от този Ордо, който е Ордо хум Хумани. Нали? Разрушаване на реда. Разрушаване на реда. Значи, защото мярата е нещо, което има смисъл в някакъв ред. И този ред е в света, всъщност, в който живееш. Си го подредил, да речем. В... Защото това са примери от преди хиляди години. Сега, какво може да бъде хюбрис? Хюбрис е през си, извежда от открием... Извинявай, само, само че, извиня, да. че кръсва, но това според мен е хюбрис. И то не е, това е толкова комично, че наистина, защото не е комично, Батиската, това е трагедия, а... разбира се, но батискафа да. е, е то, той издържа да, толкова много комични но моменти е... в себе си. И има го, да, и наистина, ако всички го направят, ще измрем, той ще изчезне реда, но, но е малко локализирано. Представи си обаче, ако открием начин да сме безсмъртни. Ужас. Не, някой ще е супер, но какво ще стане? Значи света може да се промени, най-вероятно ще се наложи да се промени до неузнаваем. Начин. Значи mm -hmm. ще трябва да спрем се раждаме или ще трябва по някакъв начин да търгуваме това много благо, как ще го разпределим, какво ще означава да си на 600 години, а, колко ценен ще стане живота тогава, след като той няма край. Ни, ние имаме ли общност, която може Но, да кога? живеем заедно? Ами най ще бъде смъртта. Ами, ще стане ли смъртта И почва един разговор, който е за Бог с mm -hmm. В смисъл, а, ето ти, Хюбрид. Нали, правиш нещо, mm -hmm. без да знаеш какъв ще е ефекта от него. Ти просто нямаш mm -hmm. представа колко сериозна промяна влече след себе с това нещо. Из, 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 Измислиш атомната бомба. Mm -hmm. нали, знаеш, че мога да унищожиш целия свят. Нямаш бъкел представа какво ще правиш като имате вече атомна бомба. Само mm -hmm. ще я развееш, нали, си покажеш не знам какво пред някой и после още но... го мислим. Ето нали? е, това е Хюбрис. Но Стояне, това не е ли всъщност аргумент? Uh, изцяло контра на някакъв революционен прогрес. Защото ти буквално това нещо, което казваш в момента, мога да кажеш за абсолютно всичко, което е революционно. Дали ще ти е електричество, дали ще ти е uh, полета и така нататък. Ти си чакай, бе, ние, ние не летиме, Къде си тръгнал? Точно така. Ама това според мен е. Uh, първо, не е характеристика на нас като вид. В смисъл, ние не мисля, че сме способни да имаме такъв тип ограничения. И второ, абсолютно бих а, бих застанал за това нещо, че не само, че не сме способни, но не бихме искали да бъдем способни да спазваме подобни мяри. А ами, виж, пак стигнахме до прогреса, хванат ръка с гордостта. Значи, ако така, както говориш, нали, се засилваш, защото нали, ние, ние, аз съм горд от това, че съм човек, който никога няма да остане на ниво хюбрис, с някакви простаци, да си говорят някакви неща, които не разбираш, защото са толкова жалки и така нататък. Е, виж как набира това високомерие. Това работи. Ние сме успели много, обаче някъде ще се спорим. Mm -hmm. И ще се спънем много Възможно. тежко. Разбираш ли? Mm -hmm. И за да не го направим, нали? Има и хора, които казват, бе, чай малко бе, спокой е, както ти ми кажеш, стига си скачал на някакво mm -hmm. тема, не бих скачал на това нещо. Върпваме. Не, да, не прибърз, Чакай бърз, малко и внимавай сега. Просто с приса, нали, с нали, много път си ме окал mm -hmm. или поне си ми го показал. Нали, аз не мога да се спра. Нали, ще... <сълт> дай. Тоест, някой ти праща един шамар. Нали, съм <сълт> буквално случаи, в които наистина съм държал неадекватно, когато бях по-малък, които са ми ударили шамари, и след това да бил благодарен, че ме е спрял на нали. Смисъл, той е <сълт> шамар, да, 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 не продължа. Тоест, да, ние сме играли, този е бизнес, нали, той е хазарт абсолютен с много такива открития и сме го печелили. Mm -hmm. губили сме и много неща, но сме ставали и сме се изправили. Но не трябва да сме горди с това. Трябва да се радваме, че още ще съществуваме. Че имаме шанса въпреки, да продължим нататък. Въпреки да, всичко. Разбираш, това е. Това е единственото. И не бих казал трябва. Искаме се. Защото нали? ако кажа трябва, аз съм същия. Нали? То, аз съм си същия. Това е ясно. Нали? Но въпросът е, че все пак да внимавам с изикаме. Така че това е идеята. Нали? Да, не, да, не се, да не се засилваме. Защото нали, ще станем, чисто ще станем no, като no. великобългарските. Велико Кви бяха там? Шовинисти. Шовинист. Нали, Велико. Мъченици. Велико... Беше? Душни. Дали? Ай, стига сте велико. Да не тръгваме. Велико прогресивни. Ето, това е проблема, разбираш ли? Така че няма нищо проблем. Няма проблем в прогреса, пак ти казвам. Просто трябва да помним. И да знаем, че ние сме взаимозависими, да знаем, че има много голям риск и да мерим много преди да изрежем. Много пъти. Нали, да се запознаем добре с ножицата, която или там ще режим с нещо, с което ще мерим. Просто mm. трябва да внимаваме, а не да се фърляме, нали, защото ние ще се справяме. Ние сме велики, гледай колко неща сме се оправили. пък това не е една атомна бомба. Кой е една атомна бомба? Някаква mm. екологична криза. Ми ще се намерим друга планета. Не Ние нали? ни сме хора все пак. Mm -hmm. нали? И а, уроците, на, уроците, на, да кажем, пандемията от COVID ни показват точно това. А, забележете, един вирус, който е Интересен, особено, все пак някакъв вирус, yeah. нали, а, успя да унищожи почти да затвори, да залости света. А, но, аз си мисля, че това залостване на света, всъщност даде възможност, ние да се върнем към това, за което Ставро yeah. говори: да се върнем yeah, към едни изначални, изначални отношения с другия, в които истината винаги е въпрос на близост, но непоносима близост. И това да бъдеш човек означава да живееш и да носиш на плещите си отговорността за тази непоносима близост. Ти можеш да го правиш обаче единствено и само ако помниш и ако внимаваш. Mm -hmm. Помненето и вниманието са двете основи, които могат по някакъв начин да ни гарантират един прогрес, който наистина ще ни заведе там, където ние бихме искали да отидем, а не в безната, а, прогрес. Не в, а не в бездната на гибелта. А, така че а, това безспорно е така. Що се отнася до националната гордост, а, ние знаем, че тя е изключителен инструмент и механизъм за генериране и разпалване на всевъзможни етнически, националистически конфликти. Това, че човек има социална идентичност, това означава, че човек винаги се асоциира с определени групи, че огромна част от, това, от представата ни за това, кои сме ние, се дължи на групата, към която ние принадлежим или с която се асоциираме. От друга страна, усещането ни и принадлежността ни към тази група сами по себе си налагат, защото те ни дават идентификация, те ни казват кои сме ние, те ни дават и себеоценка, казват ни колко струваме и едновременно с това ни отдалечават от всички останали. Тайфел и Търнер, двамата големи теоретици на социалната идентичност от миналия век, казват именно, че групите в своят генезис и развитие се стремят именно към това постоянно да засилват разграничението си от всички останали групи. Така се hmm. построява диалектиката между вътрешно-групово и външно-групово, така се създава това, което се нарича вътрешно-групово фаворизиране. Дори и когато имат такива социални експерименти, дори когато се раздават някакви награди на случайен принцип, се оказва, че всъщност не са случайни а, принципите на раздаването и винаги те, които са в твоята група, получават малко повече. Обратно, винаги у нея, които са out-group members, винаги са те, които а, опират, опират пешкира. Така Та, при че канибализма го имаме, между и, и там. Yeah. Така че виждаме как тези механизми всъщност постоянно генерират категоризации, стереотипи, предразсъдъци, те разпалват междуетнически конфликти, верски конфликти и така нататък. Този национализъм, който се нарича Национал Штолц а, на немски, всъщност е пряко свързан с възхода на нацизма, разбира се, и на фашизма в Италия, и с всички националистически и в момента неонационалистически движения. Онова, което се нарича а, Black Pride и mm -hmm. противопоставянето му в това, което се нарича Уайтпрайт, са постоянен а, генератор на всевъзможни конфликти, което ни връща към това, за което Савро каза за моралните общности а, и, за, и за залога, който, това са, който те носят в себе си. Точно така, си. и за риска, който носи риска. морала в себе си, защото ние сме говорили по друг повод, сега не спомням точно кой беше е повода, но етиката е като атомната бомба в някаква степен. Да mm -hmm. не кажа, че носим една атомна бомба. Но атомната те, те бомба... Първаш има добър филм за но нея. Но атомната бомба не е като етиката. <laughs> да, добре. но, но в себе си тя съдържа един огромен риск. И ние между другото говорим точно за този риск днес. За гордостта. Защото когато се възгордеем в своите морални амбиции и постижения, ние сме склонни да ставаме супер агресивни. И много, ама огромна част от войните, които сме водили, са морално оправдани. Да не кажа, че са изцяло Потопени в някакви морални разсъждения uh -huh. и причини, които всъщност се изтъкват за това, че uh -huh. се водят. Така че, морала е изключително опасен и затова трябва да се държи под око, защото е много лесно може да метастазира през гордостта в едни форми на изключително грозни войни. Директно, буквално войни. Така че, има много автори, включително Луман, да речем, който се опитва да, да изкара морала от уравненията на системите, за да може да не е малко по-спокойно да се управляват тези отношения, нали? Mm. да се махне тая нежелана емоция, по-скоро неконтролируема, много често емоция. Да, защото тя води до някакви неща, които бе... Какво какво стана? Всичко беше наред и изведнъж война някъде. Mm. И излизат и почват да ти обясняват как това се прави заради еликви си ценности, как това трябва да задължително се води. Аз ще умра тук, ако трябва. Никакъв, егоизъм изведнъж нищо. Те хора са готови да жертват всичко, само и само да докажат, че тяхната морална теза е праведната. Това е праведните войни. И поради тази причина етиката е изпълнявала тая роля да мотивира. Вижте каква мотивация. Значи, кой може да мотивира да, да, буквално да отидеш да те hmm. нали, на война, защото няма друго. Оказва се, че най-силното нещо, което ме мотивира, това е морала. Нали, hmm. И още се водят и в компютърните игри, се водят за морала на армия. Ти, кафе. Нали, hmm. а, ти няма друго, което да хванеш нали, с ръка и да отидеш към собствената си гибел, освен някакъв, някаква морална ценност. Да кажеш, ето, нашата общност вярва в това, тя ще се гордее с мен, аз ще се гордея с, мен, с мене си, само и само да умра. Не е на лигло или ли, да ставам безсмъртен. Що за глупост? Искам да умра на бойното поле, защитавайки моя морал. Или морал или на моето. И изпълнявайки моя дълг. Морален дълг. Всъщност, Този морал, за който ти говориш, е много силно деонтологизиран. деонтологизиран в да. И, и за това етиката, етиката има една много важна задача. Етиката науката, в този смисъл я е, разбирам аз. Макар, че има различни интерпретации за отношението морал етика. Но етиката като наука за морал, освен нали, да го проблематизира и да генерира наистина изключителният двигател на, на всичко, което правим в ежедневието си. Тоест, тази мотивационна сила може да е на парченца, може да е по-малка, може да е овладяна нали, и да е изключително така, позитивна за нашите отношения, но и да внимава с това велико моралеене на нравствения дълг. Защото това е също като великодушието, това е също като прогреса който е загубил смирението си. И затова има много етики, които хранят доброто куче и много етики, които хранят лошото куче. И трябва много да внимаваме с каква етика си имаме работа, да. нали? Защото не всяка етика е една и съща. И разликите между етиките за мен е точно това. Кое куче храним? Нали? Какъв морал е нали? търсим, грубо казано? И морала трябва винаги да бъде слаган на място си, както всички останали неща. Той си има място и не трябва да губи собствената си мяра. Изгуби я, това, което получаваме е най-лошото в човешката история смърт и войни. То между другото, ние като погледнем цялата ни серия, която е за седемте греха, в общи линии всеки епизод стана дума, че е въпрос на мяра. Абсолютно. Смятам, просто всичко е. Нали, успяхме да положим аргументи за любимата си дума продуктивност, нали, за, за, или за някаква целевост, която. Mm. Опосредства се чрез използване на, на в един случай, гордост. Неочевидно, гордостта е много полезен мотиватор. И това нещо работи доста, доста ефективно. И изглежда в епоха, която става все по-аисторична. А, макар, че точно обратното хората четат и гледат все повече и все повече исторически филми, биографии, те биографиите винаги са били още от времето на Путър, винаги са така са вървяли масово. От като художествена литература. Но, но като художествена литература. А, или като забавление. Типичен пример с Опенхаймер. Все още съжалявам, че направихте епизода без мен, защото аз имах доста какво да кажа за този доста глупав филм. Но <laughs> не, не е глупав, но така. А, без... Но искам, искам да кажа, че, искам да кажа, че в една епоха, която е все по-аисторична, Хората живеят с все повече и все повече скъсена дистанция. Аз виждам и сигурен съм, че и Стоян, тук вижда същото, защото сме и колеги. Виждам в моите студенти постоянно огромни дефицити в тяхното историческо познание. Огромна трудност да се, да се, да се локализират някакви събития от епоха, от, от историята, като Френската революция, като Първата световна война, като епохата на просвещението и така нататък. Мисля си, че защо го казвам, защото коя е думата, която много често пасва на семантичното гнездо на гордостта? Думата самозабравяне. Самозабравяне. Това самозабравяне на модерния човек, което го кара да скъса с историята си, което го кара да въобрази себе си като всесилен, като всемогъщ, като човек, който има света в джоба си, благодарение на смартфона си, който му осигурява достъп до, да кажем, всички световни библиотеки, до световния пазар, Амазон и така нататък, и така нататък с един клик разстояние, нали, преодолява огромни, огромни, огромни разстояния. Цялото това нещо кулминира, разбира се, в идеята за прогрес, в едно самозабравяне. И обратното, сякаш тази вечер, с това, за което говорим, е едно връщане към памета, назад към паметта. Помни, помни, помни смъртта. Разбира се, помни живота. Mm. Защото човек може да помни живота само тогава, когато помни смъртта. Защото смъртта е началото. Някакъв смисъл на живота и защото живота извежда към смъртта. Не говоря за това дали ще ги преодолеем или няма да ги преодолеем. Това са крайности и полюси, в които е заключено човешкото, такова каквото ние го познаваме и такова каквото ние го практикуваме, такова каквото ние го обичаме и такова за каквото ние се обичаме да се грижим за него, за човешкото, което е нашето човешко. То обаче а, може да бъде съхранено само. А, в контекста на пазенето ни, на отношението ни към паметта. Да пазим тези, които сме, такива, каквито сме били, и да не забравяме, какви сме били, а, това е точно обратното на това да се гордеем и да се самозабравяме. Да, защото можем да се самозабравяме в памет. Защото като нали, вида велико на българския велик шовинизъм, нали, те помнят също някакви лески ботевци. Да. ботевци е, които това е въпросът за употребата на паметта. Това е... Те не са, разбираш, че не са съществували. Тези, които те, помнят, са фикции. Имам се, предвид, че да. са фикции. А, да. И ако не дай си Боже, някой разкаже за Васил Левски, че всъщност той има обрадавица на ухото си и изведнъж нали, ще го застрелят на следващия ден, защото такъв потев те не помнят или Левски. Няма значение за тях. Нали, а, Тоест, да, трябва да помним, но трябва и да внимаваме. Маме, какво, помним. какво помним? Точно да. така. Какво помним? Какво избираме да изпълним? Това е въпрос на политика на паметта. Е тук, да. между другото, е много хубава връзка с Вара, това, което ти беше вметнал Малко по-рано, че ние боравиме в крайна сметка с наративи. Още от там. Да насочим, извинявайте, покъсам, но да насочим нашите зрители и слушатели към епизода ни за наративите. Точно така. Много епизоди сме правили, ние само насочвахме за това този епизод, за това този епизод. Днес много се гордеете, да. По-скоро говориш ли се с... Критикувам. Или по-скоро казваш, че има Мегдан за още. Ли? Поред 10 епизода реферирахме. А само едно нещо не мога да разбера, ти за днес нищо не си им подготвил за чета. Е, е. Както от самото начало казах, <гултва> както от самото начало казах, аз съм подготвил какво да е един текст, който съжалявам, честно казвам, че до сега не е ставало дума за Гладен него. И че Крътскъл. не сме се върнали към него. Нарочно използвам Google върнали. А, да. Разбира се, това е е uh, един от, трудно ми е да намеря думи, честно казвам, наистина как да го опиша, но е един от колосите на нашата идентичност като европейски хора или като хора. Uh, пак нарочно правя това приплъзване. Знам, че ще бъда обвинен тук сега в, от постколониална перспектива и така нататък, но говоря за Данте и говоря за божествена комедия. За онзи литературен паметник, който стои в сърцевината на европейската култура и европейската цивилизация. Действително го смятам така. А, и о, колосът на Данте и колосът на божествена комедия е нещо, към което според мен е добре модерният човек да се върне. А, наскоро прочетох една много хубава статия, беше глава от книга «Да учим италианския на Данте, да учим италиански с Данте». Тоест, до каква степен едно толкова, толкова старо произведение. Нали? 14-ти век може да ни насочи към това, ние да открием нещо за мирозданието. Не за света. Не за, не за тук и сега. Нарочно използвам думата мироздание. Много хубава дума, според мен. И това, което съм избрал е самият край на десета песен от Чистилище. Това е втората част на Божествена комедия. Знаем, че тя е изградена в ад. От Ада, се, Ада е спускане надолу, след това се излиза нагоре, преминават към терасите на чистилището, което е една планина, която mm -hmm. се извисява. Данте и Вергили в един момент катерят чистилището, там където душите се чистят, душите, които се каят. И, и също така, както знаем, от последната седмица в нашия Discord сървър чистилището е място, където ние състоян спорим за капитализъм. Това е точното място, където може да се спори за капитализъм. Впрочем, не споменахме Бернард Мандевил, който казва, че гордостта под формата на мода, шивачество, занаяти и така нататък е всъщност основен двигател на економиката. Защото какво казва Мандевил? Моят любим Мандевил, частните пороци и изведнъж и някак си неочаквано се оказват публични добродетели и парите, които генерира модата и така нататък, правя голяма скоба, мисля, че е важна, всъщност отиват за това да просперира обществото. Един от големите проблеми на френската революция след свалянето на, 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 на стария режим е какво ще правят всички тези перукиери, гардеробиери, шивачи и така нататък, след като трето съсловие вече няма, няма нужда. Няма, няма нужда от такива натруфени перуки и така нататък. Нали? Гражданската мода е съвсем друга. Така че това в Собствено за Мандевил ще го пуснем в текстовете към А те първо шика Дендита. Към ще го пуснем <сък> в Да. Ще го пуснем в, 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 в текста, но. А, чистилището, втората част на, на мирозданието, в един момент Вергили остава, Данте появява Беатрича и тя го завежда в рая и така нататък. Във втората... Винаги... Много обичам този поглед. След като, след като мина петте минути говорене, <годълзване> ти глер си много любовен, <годълзване> прекрасен поглед. Да, <годълзване> в... Във втората... Във втората... Във десета песен, в десета песен на Чистилище, Данте и и се срещат с а, горделивците. Горделивците, които, тъй като приживе са били горделиви, сега са наказани, са наказани да се каят и да се чистят в чистилището, приведени под огромни камъни, които почти накланят главите им долу до земята. Нали? Идеята е, че както в живия живот ти си бил, ето така, айде да сега, като искаш да се изчистиш, да се покаяш, ти ще бъдеш ето така. И тук след малко ще го кажа и се появява една от най-великите. Това, ето така и така, може би те, които го слушат нали, без видео, може би няма да разберат. Да нали. Ето така и ето така. Ще е си го изправен, представя. Ще си, е си го, го представя. Добре. Както казах на Любо, думата Праут през 15 век е за свидетелствана като епитет за мъжки да. изправен, е ректирал мъжки по член. А, това си го представя, защото бъде. се гордееш, гордееш се с това, mm -hmm. което те прави мъж, това, което е символ, което ти дава достоинството. Затова се казва мъжко достоинство. И това е mm -hmm повод за гордост. 15 век още. се с теб. И отивайки вече към четенето, а, зачитам самия край на 10-та песен. много превъзбуди, толкова подготовка. Не. в която Данти и Вергилий се срещат no. с горделивците. Виж, рече вождат, свели тъй тела, токидат сенки, но се движат бавно, ще ни опътят в тези стъпала. Очите ми, неумолими, явно да съзерцават нови красоти, към него се възвиха незабавно. Читателю, не се смущавай ти, когато чуеш как без Бог иска всеки дълг да се плати. И не мисли за тежкото мъчение, мисли за края. Този гнет голям ще трае до великото решение. Това, що идва, рекох аз, насам не ми прилича на тълпа човешка. Не знам какво е, виждам го едвам. А вождат рече. Мъката им тежка, така приведени ги тук държи, че отначало сам допуснах грешка. Но взри се и добре забележи зад камъните как вървят безгласни и колко тази мъка им тежи. О, християни, горди и нещастни, които от ума си глед сте водени по пътища опасни. Узнайте, че човек е червей клет, от който пеперудата нетленна към правдата отлита за ответ. Защо душата ваша е надменна? Не сте ли вие червей неразвит, Подобно ларвата неоформена. И какво ваян и стокан плещит, и както ваян и стокан плещит, на някой покрив служи за опора, опрял в гърдите колене, превит, и мнимата му болка е за взора, действителна. Такива, щом се взрях, пред мен се появиха тези хора. Различно сведени ги аз видях, според това с какъв товар вървяха. Дори най-търпеливите от тях. Не мога вече. Сякаш с плач шептяха. Тук Данте ни дава една от най-великите си метафори. Това, че човека е червей клет от който обаче се ражда една ангелическа или ангелска пеперуда, която е устремена към правдата. И вторият образ е за тези окаяни души, приведени по техните грехове, които казват «Не мога вече!» И това е един надпис – нон посум, който често се среща на тени кариатиди, които са приведени в, като архитектурен елемент, които държат колони, а, но които въпреки това продължават. Защо продължават? Защото има нещо, което все пак ги тласка, нещо, което в крайна сметка ще ги доведе до това в някакъв момент те да изкупят греховете си и да се надяват за това да преминат, да изкачат терасите на чистилището и да преминат отвъд. Това не мога вече не е израз на отчаяние. Това в някакъв смисъл е израз на една възможност, на нещо, което ги бута и нещо ги изтласка, нещо, което се намира за тях. Един друг към когото те и прямо когато те постоянно вървят с надеждата в един момент да го достигнат. В този смисъл, то е едновременно и зад тях, и пред тях. Някой ги натиска зад тях. Продължавай да развалиш края. Продължавай. Нямаше как. Просто ня... започнахме с това, че сме на 16, да. продължихме да. и завършихме с това. Беше М -м. много хубав текст. Валено, както винаги успя да сложиш пандълката на края на епизода. Пеперутката в случай. И момчета, освен да благодарим в такъв случай на нашите слушатели, че бяха с нас точно час и половина на mm. живото. Той път го оцелихме доста ефективно. А Не се е гордей. <сък> Той се радва. Радвай се. До патология се <сък> радва. Добре, драги слушатели и зрители, благодаря, че бяхте с нас. Да се надяваме, че... А Поредния. Това да, последния епизод. А, ли всъщност не. Има още един. Нали? Поход. Поход. Ти ще говориш. Точно така. Но не с. А... <laughs> Но не с. <laughs> <да>, Но нали? <laughs> да, Надявам се, че нашата поредица за 7 смъртни греха ви е интересна. А сега, като приключим и с похота, най-вероятно ще има място и за серия Нови идеи. Uh, <към> които да заходим. Ако имате предложения а, uh, или съответно мислите, че може да доразширим някои от темите, които до момента сме подхващали, давайте ги насам. В Facebook, в Instagram, Рацио са ни на двете места. Хендалите? Хендалите? Хен... Никнемовете? Не знам как се води това. Хендал? Аз не Ти Имената... си си. <към> Нямам никаква идея какво говоря вече. Вече 10 часа и започвам <пългър> да, започвам да българ. Българ. завалям. Да. Uh също така, ако сте в нашия Дискорд канал, можете да ни дадете там критика, обратна връзка, може и хуманизъм да ни дадете там. Възхищение. А, заедно с Пиани с Валю също често там влизаме в разговори, така че заповядайте и се включете в разговора заедно с нас. Също така, ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg на черта support. Всеки, който ни подкрепя през Patreon, нали, е една валидация, съответно, за достоинството на рацио. И, съответно, аз изпитвам какво? Радост. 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 Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.